Здравейте! Здравейте! Бихте ли се представили? Казвам се Георги Колев, на 18 години съм и в момента живея в София. Доколкото разбрахме, преди време сте ползвали чай фигурин. Точно така. Кога точно се случи това и защо решихте да го използвате? Всичко това се случи преди 8-9 месеца. Тогава животът ми коренно се промени. Бях принуден с семейството си да се преместя, да живея в София и всичко се промени. Спрях да спортувам, спрях да се движа достатъчно, започнах да ям повече, апетитът ми се отвори и малко по малко в продължение на 2-3 месеца натрупах 6-7 излишни килограма. До тогава не се бях сблъсквал с този проблем за тлъстяването и определено това доста ме смущаваше. Тогава реших да използвам чая фигурин. Кой ви го препоръча и откъде се снабдихте с него? Препоръча ми го един приятел. Той не го бе използвал, но всъщност бе чул много добри думи за него. Чудех се по какъв начин бих могъл да сваля килограмите. Един от вариантите може би беше с диети, но предпочитам да не се лишавам от храната, която ми е вкусна и която искам да ям. Друг от вариантите беше с движение и спорт, но това нямаше как да стане, понеже нямах възможността да го практикувам. Тогава реших, че чаят може би е една добра идея. Моя приятел каза, че бих могъл да се снабдя с него от сайта figurin.vs. Какъв беше ефекта му и доволни ли сте? Да, доволен съм. Ефектът му още с първата седмица след като почнах да го използвам и водех абсолютно същия заседнал начин на живот, свалих около килограм и половина. След като сутрин, обед и вечер преди ядене пиех чая и се чувствах много по-бодър. До 40-тия ден, до когато ползвах продукта, свалих около 4 кг, 4 кг и половина, без да съм спортувал и без да съм се напрягал по някакъв начин, което страшно много ми помогна и приятелите бяха сигурни, че вече съм си върнал старата форма и да изглеждам по същия начин, както когато спортувах и тренирах непрекъснато. Какво ще препоръчате на хората с наднормено тегло? Начини за сваляне на наднорменото тегло има много. Кои по-ефикасни, кои не чак толкова. Но за мен лично чая фигурин се оказа изключително полезен. Тъй като, както вече казах, нямах възможността да спортувам и по този начин чрез движение да сваля тези излишни килограми. Не ми се искаше да използвам някаква диета, за да не ям, за да се лишавам от храната, която бих искал да приемам. И така реших, че чая фигурин може да ми помогне, от което съм много доволен. За мен проблема с наднорменото тегло наистина се оказа доста сериозен и бих препоръчал на хората, които също се притесняват както мен от наднорменото тегло и се сблъскат директно с този проблем, биха могли да опитат чая фигурин, който наистина дава резултат. Както вече казах, с него може да се снабдят от сайта figurin.vs.